Какво се говори в Свиленград след ареста на заместник шефа на митницата Георги Георгиев? Три дни преди изборите, знаят ли хората как да гласуват? С тържество в 20-та детска градина отбелязаха в аванс 24 май. Добър вечер, дами и господа. Вие сте с новинарската емисия на ЕТВ на 22 май. С прокурорско постановление от днес на арестувания вчера заместник шеф на митница Свиленград Георги Георгиев е наложено задържане до 72 часа. Вчера той бе арестуван по-късно пред дома си след акция срещу група, извършваща трансграничен трафик на дрога. Темата за по-късният арест на Георгиев и днес е най-обсъжданата в Свиленград. В квартала на Георги Георгиев в Свиленград днес улиците бяха пусти. Според очевидците на вчерашния арест, пред тях е бил разигран театър, а задържанията лежал 4 часа на асфалта. Малцината, които пожелаха да застанат пред нашата камера, не вярват той да е виновен. Не знам бе, човек. Не съм да говоря. Честно. О, за това не, не искам да говорим. Май се. Не, май се. Никой лошо няма да каже за него. Никой бе. Той... Цъганен да мине здраве и здрасти, му казвам. Оги пазих ти го. Ко стана, кой ще стана? Не знам. Много ми е мило това дете. Не знам. Как можа това, че панчико от тях бе на входа, да срят пътя. Да срят пътя, го държаха от мини часа. Не е хубаво така. Не е вярна та работа. Език на детето език. Тука... Не за друго. Той ще се намери работа и такова ми дето. Срам го направиха и цяла такова. Не знам. И цяла България се паса хорто. Според съседи на Георгиев, акцията е нагласена, при това с излишна показност. Кой да му ги дете и тези наркотици? Кой да? Кой да го има? Някой го е насадил? Той е така хубав човек. Всички хора направо много хубаво момче. Нагласена? Напълно. Всичките са възмутени. С постановление от днес на Георгиев му е наложено задържане за 72 часа. Както вече стана ясно, в служебният му автомобил бяха открити килограми половина амфетамин. При претърсване в дома му пък бяха открити старинни монети с общо тегло 2 килограма. Ако бъде признат за виновен, той може да получи от 5 до 15 години затвор и глоба от 20 до 100 хиляди лева. 11 свидетели и вещо лице бяха подложени на кръстосан разпит по делото срещу деветимата подсъдими митничари. Според държавното обвинение, те са вземали подкуп от преминаващите през капитан Андреево в продължение на около 2 месеца през 2010 година. Пред съда са изправени Павел Павлов, Никола Николов, Ангел Иванов, Михаил Дяков, Петър Сюлеменчев, Михаил Бакалов, Наско Димитров, Светлин Проданов и Димитър Димитров. Акцията бе предприета след сигнали от шофьори и представители на фирми. В тях се твърдяло, че на границата се искат подкупи. Още в началото на процеса адвокатите на двама от подсъдимите поискаха делото да се прекрати и да се върне на прокуратурата за отстраняване на нарушения. Държавният обвинител Георги Гешев се противопостави на искането и изтъкна, че в тази насока вече се е произнесъл апелативния съд в Пловдив. След съвещание съдия Красимир Димитров отхвърли искането като неоснователно. Малко по-късно магистратите приеха искане на защитничката на друг от подсъдимите да бъде призован за разпит тогавашния началник на граничния пункт Румен Митев. Днешното заседание, второ по делото, разследването продължи близо 3 години и половина. Абитуриентката от езиковата гимназия Александра Атанасова, която бе с тежък мозъчен кръвоизлив след катастрофа, вече е в стабилно състояние и няма пряка опасност за живота й. Това информира началникът на УАИЛ в Хасково, доктор Добри Петков. Състоянието на момичето се подобрява, тя вече диша сама и реагира правилно на дразнения, което е индикатор за възстановяващи се мозъчна функции. Александра още не е дошла в съзнание, но лекарите се надяват, че и това ще се случи. 18-годишното момиче пострада тежко при катастрофа миналата нощ на кръстовището между булевардите Стефан Стамболов и България до Лебеда. Три дни преди изборите знаят ли хората как да гласуват? Екип на ЕТВ посети едно от хасковските села – Конуш, с образец на бюлетината за европейските избори. Какво казаха хората там? Вижте!
В село Конуш изборите за Европарламент са една от най-обсъжданите теми през последните дни, казват хората. За какво гласуваме и защо вота е важен? Малцина са тези, които знаят. Днес, като бяхме на кафе, всяко и викам за кого да гласуваме, кого да правим, всичките са едни и същи. Става толкова години вече, не да знам. Никой не вика, я ще гласувам за тези. Нямам намерение да гласувам. Защо не можеш да си избереш за кой или по принцип не гласуваш? По принцип. От това ти зависи съдбата на теб, на семейството. Но нямам намерение въобще да гласувам тази година. На площада в село Конуш единствената разгадана тайна на бюлетината е, че трябва да се отбележи с Х или В предпочитаната партия. Останалите мистерии, като какво избираме с кръгчетата и как да сгънем бюлетината, си остават такива. С Х. Къде се слага Х-а? Там в празните квадратчета. В тези квадратчета? Да. А кръгчетата за какво са тогава? Кръгчетата не знам. Знаеш ли как да сгънеш бюлетина? Знам. Как се сгъва бюлетината? Ето така. А този номер тук трябва ли да се вижда? Не знам, майче, не. Ето е бюлетината, ето вижда бюлетината. Вземи я, вижда бюлетината. Кое къде трябва да се отбележи, знаеш? О, Боже, да ти кажа честно, никой така не ми е дошъл да им обясни, да не знам. Малкият експеримент на ЕТВ показва, че от 9 попитани само 3 са наясно с изборната бюлетина. Кметът Младен Марчев и семейство Ванчеви. Еми, коя партия искаш, слагаш отпред кръщ. Това е. И сам на една, не на други. Защото иначе не е валидна бюлетината. Как ще я сгънеш? А кръгчетата за какво са отстрани? Еми, за кой човек гласуваш? Така е. Сигурно е това. Аз нямам намерение да ги изберам. Те горе ще ги изберат предварително. Те са избрат даже. Кой ще е от тази партия, кой ще идва в Европейския съюз. Те са... Партия. Така е. А номера... Знаеш ли отдолу за какво е този номер? Този номер? Не знам за кой номер. Те ще откъсат там в такавото. Комисията. Дали е така? Ами горе-долу, като гледах по телевизията, как обясняват, че трябва, нали, като сложа кръгчето, и да сгъна така, че да се вижда тук номера. И така ли беше? Не знам, аз не съм, някой не ми е обяснял, ама така да го сгъна. Нека вижда се. Да, е, така да се сгъна, че да се вижда този номер. И те ще го откъсат сигурно и ще отпуснат, не знам. Така ли? На 25 май в село Конуш право на глас имат 606 избиратели. Те ще гласуват в читалището на селото, където утре предстои да бъде направена и тъмната стаичка. Дезинсекция срещу комари и ларви на комари предприемат в община Димитровград. Пръскането срещу насекомите ще се извърши на 23 и 24 май. Изпълнителна услугата е пловдивска фирма, а използваните препарати имат гарантиран срок 24 часа. Това е първият етап от дезинсекцията срещу комари и ларви на улични дървета, храсти и зелени площи в Димитровград. Пръскането ще се провежда по график късно вечерта. През летните месеци е планувано да се извърши 4-кратна дезинсекция на зелени площи срещу имаго на комари и 2-кратна дезинсекция на влажни биотопи срещу ларви на комари. В петък ще се извършва пръскане в кварталите Раковски, Каменец, Простор, Славянски, Марино, Черноконево, стадионите Миньори, Химик, Тревни площи в централната градска част, по булевардите Георги Раковски, България, Димитър Благоев, парковете Марица, Пеню Пенев, Въпцаров, многопрофилната болница, Света Екатерина, детско отделение. На 24-ти в събота дезинфекция ще се извърши в детски градини и учебни заведения, улиците 1 май, Оборище, Бузлуджа, Емилиан Станев, Никола Въпцаров, булевард Христо Ботев, квартал Черноконево, езерата в източната част на парк Пеню Пенев и по река Марица. При неблагоприятни метеорологични условия, дъжд или силен вятър е възможно график да се промени. В новините вчера ви показахме клип, заснет от наши зрители, от който се вижда, че служители на общинската фирма Екопрогрес разтоварват дърва в двора на възрастна жена на улица Варшава в квартал Република. Хората, заснели видеото, предположиха, че дървеният материал е от санитарна сеч. Вчера шефът на Екопрогрес Костя Сарджев заяви, че ще провери случая. Днес обаче пред репортер на ЕТВ той отрече да е било извършено нарушение от негови служители и бе категоричен, че цитирам, такова нещо няма.
Хасковският хор «Родна песен» подготвя грандиозен концерт по повод 85-та си годишнина. Изявата ще бъде на 29 май от 18.30 часа в читалище Заря. Хасковският смесен хор ще представи 10 произведения. Ще има класически изпълнения, съвременни, импресионизъм и други. За първи път като гост ще се включи и хор от побратимения английски град Лестър. Родна песен е с дългогодишна история. Основите му са поставени през декември 1929 година. Той е един от малкото в страната, който продължава да поддържа нивото на това изкуство. Променило се е отношението на обществеността към сериозната музика. Много ми се ще да имаме повече публика на концертите, повече млади хора да пеят. А през всички тези години покорените върхове на международна сцена са многобройни и до днес не секват. За 85 години са минали 29 диригенти, както и хиляди хористи. Преди години съставът е достигал до 100 души, сега изпълнителите са едва 31. По традиция изкуството се предава от поколение на поколение и в немалко случаи завладява цели семейства. Пример за това е семейството на Вела Казакова, която вече 17 години е диригент. Аз не знам друг живот да има, освен този извън хора. Понякога съм се чувствала, аз съм учител по професия, понякога съм се чувствала много повече на работа в читалището и в хора. Моля за извинение всичките ми работодатели, но голяма част от енергията си давам наистина за това да участвам в хора най-напред като корист и след това да го подкрепям и поддържам и изявявам като диригент. Тя се надява всички любители на това изкуство да дойдат на концерт. Покана към всички стари хористи, към всички любители на хоровата музика, заповядайте на нашия юбилей да празнуваме заедно. Междувременно на 4 юни Родна песен ще участва в международен фестивал в Балчик, който е организиран от бивш представител на хора. Старшият учител Румяна Тодорова ще присъства на традиционния прием при президента Росен Плевнелиев по случай 24 май. Тя е получила високото признание по решение на Педагогическия съвет и Регионалният инспекторат по образование. Тодорова е учител в подготовителната Б група на 20-то ОДЗ Весели очички, където днес бе отбелязан в аванс 24 май. Празничната програма в двора на детската градина участваха подготвителните групи, но активно се включиха и по-малките. Днес е празник най-велик. Ден на нашия език и славянските народи. Ден на Кирил и Методий. Ден на Кирил и Методий. Техни букви всеки ден ние пишем и четем. И как не, так на вън, дайте и кой да играеш, но не сме този ден. Буквички на пети, люшнари хурце, всяка буква свети с обично личице. Много букви знае, малкото дете, не с тях играе, утре ще чете. Въпреки краткото време за подготовка, децата показаха, че вече познават буквите и техните създатели, славянските братя Кирил и Методий. Днес, мили деца, празнуват всички деца, всички ученици, малки и големи. Празнуват учители, празнуват възпитатели, празнуват всички тия, които обичат науката, образованието и ценят българската култура. Иванка Илчева обяви имената на наградените по случай 24 май преподаватели и служители от детското заведение. Най-високото признание получи Румяна Тодорова, старши учител в подготвителна Б група, която ще присъства на традиционния прием при президента. За учител на годината е номинирана Йорданка Димова, старши учител на подготвителна А група. За служител на годината са отличени Милка Марчева, помощник възпитател на подготвителна А група, и Атанаска Пантурова, помощник възпитател на първа яслена група. Награди имаше и за децата. Малките футболисти на детската градина, които заеха второ място в мини-шампионската лига по футбол тази година, получиха грамоти, купа и футболна топка, осигурени от спортен клуб Слънце, община Хасково. За всички групи в забавачката имаше енциклопедии и книжки по случай празника. Това беше по-интересното от днешния ден. Останете с програмата на ETV от нашия екип. Приятна вечер!